Един прекрасен меч спата от 6-7 век, който е характерен за въоръжението на войните на Византийската империя, характерно за оръжие, което е използвано тук от местните войски. Това оръжие се съхранява от фонда на Регионален исторически музей Шумен и при него е интересното, че се вижда оплетката от 3 вида желязо, които са вплетени в острието. Това е едноостър меч, който в източноевропейската литература се нарича палаш. Това е един доста късен термин, но така горе-долу дава характера му. Той се появява в далечния изток и Централна Азия като зародиш, но се използва от степните народи в 6, 7, 8 век. И това е едно оръжие, което е характерно, такива са използвали и българите, когато са дошли с хан Аспарух. Той е контрапункт на това, което преди малко показах за византийските спати. Най-честите им паралели се срещат в аварския хаганат. Да, той е от едната страна е заточен само, има клиновидно сечение и отпред е с косен връх. Характерен е и тази предпазителя му, който е с хоризонтална пластина и втулка отдолу.